update. И така. Добре дошли в нашата нова лекция в курса ми по фронтенд край. Днес ще ме занимавам с много интересни неща, а именно с Web фондове. Какви са тия Web фондове? Знаете много добре, ако спомняте от курса, на който беше фронтенд 1, е една домашна, която беше да вкарвате някакви фондове. Имате една задачка, която беше трябваше да задете фонда, който беше Ethereum, Ronin, не, Monotype курсива. Някои от вас бяха изривани на умряло, но Monotype курсива не се поддържа, те с кой браузър, не знам с какво си, навеяне ми пъква и така нататък. Имаше го това нещо така. Ето това е мисълта на стария Web. Имаше много неща, които кое хваща, кое не хваща, какво става, що не става. Общото този проблем вече го решиха в новия Web. Тук те измислиха нещо ново, което му викат Web Fonts. Web Fonts. Давате в CSS връзка към изположението на вашия фонд, откъде да го заради и проблема се решава. Тоест, вече сте ограничени до това какво поддържа браузър и фондове имате вградени в красивата система, но нещата се зарежда директно през интернет. Как се зарежда това? С една декларация Font Face. Обърнете внимание на клюмата отпред. Тая клюмачка е важно нещо, защото вие ще обяснявате с това декларация. Да, тя е важно нещо тази декларация. Защото тя е важна? Защото ако забравите клюмата, няма да ви работи. Както се сетите, има и други подобни места, където използваме клюмба. Най-често, където използваме клюмба, това е когато правим да вмъкваме отделен файл. Това ще му ни ползвам. Така, за момент, какво е важно, което трябва да правим от този слайд? Че лъпи шрифтовете ви позволяват да зарежда писатските шрифтове, общото дизайнерът ви може да ви сложи всякакви глупови шрифтове, вие можете да си ги заредите и нямате абсолютно никакви проблеми. Тоест, изобщо нямате никакъв проблем и с карта, с този човек да кажете, човек, ти знаеш какъв сложи нещо шрифт, да те бъде да браза мястото ви. Тоест, проблемът ви е решен. Как става? Пишете си Font Face, сложи някакво защитване на формат. Защо го бърне това нещо? Защото тук те толкова звучи хубаво, винаги има ресурсите. И тук отново се намесва една две думички, ето а сега експлуатирам, ви сами се сети, и са две гласни букви, и са един браузър. Как се сетите? Някакъв некъдебен браузър, как се сетите? Е, благодарение на този некъдебен браузър, направо къде вече толкова хубава компания, която пуска и ние прозорци. Да, е, тия мили всички хора, направиха един умрял браузър, който всички вие знаете, т.е. да са две главни букви, гласни букви и така. Този умрял браузър, вие си имам както обикновено своя мнение по въпроса. Общото не се чуя, тук имаше да ви дадат формати. Защото едното иска ТФ, другото иска ОТФ, където иска някакви другите сами чува. Не знам всичките двете сами чува. Наложим се да ги чуя през 2012 година, мисля. Или 13-та, нека е така. Тогава се пускат тези тия неща, иска да правя там някакви неща и да вкарам някакви шрифтове, където си играха, разбирате ли, 4... Не, много пише. Това че са били си играли, които ги вкарам всички, защото вкарам по този начин, на Google излиза, на Firefox не излиза. Карам го по друг начин, на Google и на Firefox излиза, на интернет не ще. Но това да карам по третия начин, на Safari не ще бе, и казвам, че сте да работят две карти и четирите. Няма да вължа, положението е на сървър. Как става това? Карвате му някакво сърце, като то зарежда това, което хвани. Това е къде си солидарен длъжник с някаква банка. А тук вече е длъжника, тя е хваща и това, което хвани, той е от нас. Като бе, положението е долу горе също. Който ще зареди, това ми показва и това е живота. Кофти, тъпо, но такъв е живота. Общо всеки дърпа черът към себе си и затова резултата е мамо мие. Какъв е вашия съвет, който мога да ви дам? Е, той е ви реал на шутите ви, го знаете с малко. Ама защо? Защото главите кукли мога да ви зададат и очаквали проблеми в кой ли браузър? Да, именно я сега реагира с ОФ. Така че, обрахте ме за кой говоря, другите са излишни, просия съм. Обсъдът се за една хубава фирма, която се дава е това нещо или добро или нищо. Знаете, ти са ми хубави хора, всички ги лопкаме. Microsoft Works. Това е често са Microsoft, не са го, нали, Microsoft или нещо такова Microsoft. Те, Web фондове, е това шуто, когато просто много макефи, не помня ми да стигна на пръстите. Не знам защо, не го знам, защото е шуто много макефи. Ето, не разбърках, че го използвам. Те, да се върнем на тема. Как се случва цялата тази магия? Имате си фонд фемили, знаете много добре, вече ще го използвам. Знаете си името на шрифта, което ви трябва. Сърцът, URL, пишете си нещата и от чудо, то работи. Хубаво. Имате други неща обаче.
Може да казвате да сте бъде гъчкан, разделен и така така. Може да казвате да сте тук, вече знаете, нормал, италик, облик. Това вече не сте нужда италик и облик. Така беше. Видимо ли? Не, има време. Видимо ли? Еми, видимо ли, да. Видимо някакъв никва. И вие тикаме клавиш. Тей, окей. Фонт уейгъхата. Това се го спомните, нали? Колко беше попутът в гърни фонт уейгъхата? 400. Окей. Това беше дефиницията за лайт. Окей. За болт. 8. 700. Полгър. И каза 900. Добре, а болдър? По-голямото обаче. Болдър и лайтър за какво бях? Едно по-малко. Не бях отпустили спрямо парен. Ето беше по-добре, от другото беше по-тък спрямо парен. Окей. Транзишнс. Време да си говорим за дълбоки води. Ние ще казвам добре дошли по-дълбокото ниво на бар. Какво имаме тук? Имаме да правим някакви неща, които мърдат. Това е много хубаво. Движението е хубаво нещо, защото става дума за някакъв криза, да се тръча такъв, да се чуе какво става. Когато почнете да мърдате, това се пролича. Обаче може да не мърдате много, защото може да го течете и да го плащате. Така че, по отношение на преходите, какво правите? Те ви позволяват да променяте плавно състояние свойство за даден период от време. Обърнете внимание на нещо много важно. Даден период от време. Деме, ако забравим период от време, сега се на момента, т.е. преход никога. Окей? Okay? Това е нещо много важно, което вие трябва да забравяте. Защото това може да е потребно. Имате една малка картинка, искате да я кажете след 2 секунди, стане по-голяма, минате всичко отгоре, от тя нараства. Искате примерно да се наклони, да се завърти, искате нещо друго. Ето това е нашето. След тия ще можете да направите много готини неща, стига да внимавате точно какво пише. Това е първото нещо, второто, да знаете да стигнат добре си с. Имате едно неща, можете да го ротирате, можете да го зоблите, можете да сложите някакво опаска, примерно. Да речем, то не е прозрачно, да сгърни опасата по мърн единица, нали? И му казват, примерно, опасите 0,2 за 2 секунди. И гледайте как за 2 секунди то започва да изгледа. Няма... Ето ме такива неща можете да правите. Има много неща, които вие можете да направите. Така че, научете се много добре си с такива неща, ще ги трябва. Обследно, ако искате да се грабат от това нещо. Само вземете се. Така. Дей. Там и там ще ги трябва. Защото ще ви дам да финалам изпитите разрешени със сила. Тей. Кое е важно, което е за поете? За да зададете свойство, се дозваме. Това е важно. Да кажете свойство. Другото нещо. Време е то. Ако не му посложите времето, да кажете се чудно момент. Така. Отново ви го казвам, това за продължителността, ако не е сложена, подразбиране е нула. Тоест, чудно момент. Може да се някакво свойство, но не е с патеки. Тоест, може да кажете уилити, хейти, бордери, опасности и какво да дължайски. Тей. Може да сложите даже забавен чрез транзишен дилей. Какво е това забавене? Това забавене на практика не е колко време да прави самата анимация, а след колко време се спълни. Примерно, вие можете да кажете след като мини мишката, 2 секунди по-късно обравяйте си. Окей? Тей. Преходи ви могат да се комбинират с трансформациите. Признавам се, трансформациите са писал много малко. Ако да писам писал нещо. Защото имат 2 трансформации, 3 трансформации. И може ум да ви вземе. Особено за тъмния трансформация, където има ни 16 математически, 4 по 4 и може да ви стане много шокиращо. Тъй като не познам как сте с лайн, димек ли не е на алгебраната геометрия, специално съм да спестил тия неща за ротациите по 2D и 3D графики и така нататък, за да не вземе някой да препадне тук, че нямаме изкуп разбавя. Тъй, все още. Тъй, че да се върнем пак на транзишен. Всички са свойства, които могат да ви свършат работа, като искате да дадете преход. Първото ви е транзишън, което се осъществява шорт варианта, за да създадете всичко на ниво. Кратки, не толкова кратки варианти. Транзишън дилей. Казвате колко време ще ви бъде забавят от това нещо. Транзишън дюрейшн, за какво е колко време ще ви трябва да смъртна анимация. Пропърти ви е ясно пределно, т.е. свойства, които искате промените, след тези колко време. И тук те съответно имате транзишън тайминг функшън. Какво пише тук?
всички да спит, кърф, ала, бала, бала, бала. Или някакъв кривът там, който ще определя. Какви са ти криви? То може да кажеш, примерно, дали да оправи в някаква, примерно, да кажем имейл, да оправи радиал и така. Те имат много неща, като може да ги издавате тия неща. Тъй, ето виждате, тук съм сложил Transition Timing Function Linear, т.е. линеарно се случва това нещо. Не, линеарно е друго. Т.е. ще си правоъгълник. Ако минавате отляво надясно е линеар, ако минавате горе, долу е линеар. А примерно правите като някаква точка по средата, която се спустира с посоки, това че е радиално. Аха, просто. Зладен вариант. Ами, т.е. това е начинът, който работи с самата анимация. Това е като една капка. Като капни капка някъде, тя прави гърмичка всякъде. Това е радиално. Линеарно е, когато примерно ударят някъде, то се преместват това. Ще се примерно, като ударя някаква дъска, тя преместват на линия, защото на това такива, примерно доми, ударите го и то преместват останалите линия. Тоест това е линеарно. Радиалното е, когато капне някаква капка някъде и нещо друго. Виждате си много. Тей! Ай, как се възбах? Ой. Медикюер. Тук е момента на така другия кой. Защо кой? Да помня ли на една така политическа ситуация в България, тук е на кой предложи да я си. Това е подобно. Кой клас ще изпълни в MediQR? Защо? Защото тук е MediQR. Така направим, че можете да ги използвате при различни CSS дефиниции за различни устройства. Какво означава това? Често би казва, искам да ми работи на телефона в сайт. Еми хубаво, какво правим това? Ама колко ви грам телефон? Нормалът телефон, голям телефон или да би хвал. Нали, кръв телефон. Смисли да ми работи на таблет. Ма кръв таблет. Има че кръв, такъв, такъв. Може да е масло, тия проблеми, ти ето цикърка, ти гледа там някакви изображения, може да има, как се казва това? Холограми, да. Ще кажа и от юга, вече за това нещо нещо. Сетите се. Еми за холограми говоря, може да има множество. Знаете, тази фирма малки софт правят какви неща, между другото бяха ще направили малък софт табла, демек маска, малък софт маска, където като сложиш нещо на вас, не вече се показва мърда и така, така ще гледат картинки и така. Представете си, сега ти е ети и в студенто се не добира се облето кастрофен тежесур, гледате на маската. Има такова. Сигурно. Може би от 5 години измислил сам, че ви се опуснат. Със сигурност, в моя фитбокс имам едно ключи, заедно против тези неща. Едното е нали колко хубаво да ще се сближава с колко които са наблизо, другото както да отчават хората, защото сме се срещу тях, тръгнат на съседната улица и ти кажеш, я ми го прати по скайп. Как ти да? Точно. Потом се разпиме темата в скайпа, вукаха едни фирми и те го развалиха и тази фирма скайпа малък софт. Тей! Сега, да се върнем на тема. Какви са тия медиа кюри? Медиа кюри тук позволява буквално да пишете if в CSS. Само че не е такъв if, който искаш да ти, а не е такъв по-бейски в софтуер. Ако разрушите толкова, толкова, направи такива дефиниции. Ако разрушите толкова, толкова, направи други разрушите. И дефиниции. Вие ме показвате, аз кажа колко ти е голям екран и спрямо тебе ти дам някакви дефиниции. Какво означава това? Първото ви нещо. Правите си проверка за широчина и височина. Имя, които тъх и хей гъхата на видимостта на браузър. Имя, не му пука на колкото голям браузър, просто колко е полето, където можете да показвате нещо. Окей. Okay. Проверка на широчината и височина на устройството. Имя, може да отиде много голямо да има някакви такива рамки, това и това. Браузър да е негъчка, да е преразмерен, нещо друго. Това си метики и две тежи. Ориентация. Може да е ландскейп, може да е портретно, т.е. да е завъртено на едното на другото. Знаете как са таблети. Проверка на резултатите. Това е най-хубавото нещо. Те, как се случва това нещо? Вътрешен си дай си използвам при стайл. Ако сте използвали стайл тага, знаете го стайл тага много добре, който са му пише къде? В хеап. Вътре в този тага можете да пишете колеобличка, медиа и тук да се описате с тия медиа типове и някакви други изрази и да покажете някакъв си CSS код. Съответно, ако става дума примерно за нещо друго, просто да изразите някакъв външен CSS файл. Обаче вие можете да кажете, заради ли той върши се с това, ако разрушаваме така и така, заради ли другия върши се с това, ако еди си какво. Как се случва? Link.io, къде сложиш това ще да бъде някакви фиат, знаете. Стават с нещата, обаче на медиа му казва точно какъв медиа тип и това е и онова и другото, само е какво и някакви други там изрази. Тоест, това нещо тук ще се заради само ако условията, които сте писали тук в медията, отговарят на истината. Защо? Примерно, искате да кажем, ние сте имате един мисли с дефиси за телефон, друг да имате за таблет. Може да го обсъдите в един файл, обаче какво ще бъде? А, то си е с пълно преди такива. Ти е трябва да си пълно преди други. Ужас!
няма проблем. Така имате много теори файла и вие с кейли с телефонното с девиз и затъпят казвате ви. Ако разберете такъв, такъв заради това, ако разберете такъв, такъв заради това, това. Може да правите някаква друга опция, примерно, заради това, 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 ако разберете защо изставя, направите си това. В момента признавам се след на ОРК или нещо подобно. Направо съм да работя идеално за десктоп и за мобилен телефон. От това след тук си нещо малко по-голямо и малко по-малко и някакво таблетче място. Признавам се, не съм си играл да го правя. Но защо повече, че има някакви такива неща, където се случва някакви такива неща, където точно 768 пиксела да се чува. Точно там. Не е на по-малко, не е по-голямо. Мога ли да го правя? Да, ще си. Колко от вас ще седат да скромват и да ми кажат точно този гледа, точно тази резолюция за това ми се чува. Сеща се, че ако има много от вас, мога да го правя, мога и утре да го правя, мога сега, но защо да го правя, като е по-добре неща, като се по-добре неща? Например, това да мога да стрите съобщения, където сте глупостта. Или, например, това да можете да ми се оплаквате на мен, това бъдете отдавна. Или, примерно, да можете да проверяте домашни, или да предавате въпроси, или да се намерите работа, или просто си искате нещо друго. Така че, има положение, сега като правя признавам си, някои ще трябва да се чукат, пак си признавам, аз съм виновен, просто дипък се. Кой ще гледа това пица? Ако всеки мога да кажа, после това е това, но вероятно така ще това се случва. Правите сега на цял гад, просто да скромвате малко, малко гледате, че точно на някаква резолюция си добре, ей, сколко точно пиксел неща, ей, дори ще ми било точно да издърва спрямо друго. Болка за умиране. Хуже се. Тей, не си може да се оправи, но това не е важно. Тей, ясен ли ви този пример тук? Възможност, т.е. ще ме е така. Тук те момента пак да правим лирическо споделение в отношение на света. Радвай се, че го правих миналата веса. Мисля, че някой плат ми не снея, пак казвам, ако ми се събира на ей така на телефона, заради ей така. Нямам нищо против, просто не как да събера 8 колони на ей така резолюция. 8 колони, колони така да се събира, затова не казвам, че текста ми също някаква е и колко просто. А пък ей така по-добре може да съберете 5-6 8 колони, се събира, не си кой обърт. Как се събира сериозно? Заради телефона. Също логика може да си купите една такава нотика. Предплащам някаква нотика, която да има модерен екран, нали да може да си в интернет. Виждате, това ще да отворите сайта. Е, няма да стане. Такава резолюция и XS, и XM, и X, просто няма да е това. Тей, сега, да събърдим от тема. Възможност е още медиатек. Може да казвате all. Имек всички медиатеки на закусите. Имате принт. Имек само принтиращи девайс, как ще ги кажа. Какво означава това демек? Че може да го правиш, което да изглежда много бързо, като ще го принтирате, изглежда като пълно боза. Защото за принтите, виждате ли, е нещо по-различно. Скрин! Може да го правите с компютъри, таблети, компютъри. Разбрахте ме. Да. Нека се смеш така ставаш. За компютъри говоря. Има един приятел, така биш компютъри и аз се просто гледаш по тема. В момента да ви кажа, може би една интересна случка. Един човек, чест му ще няма да разкривам сега, тези да басели. Да беше по-малък, викаше скурмория, викаше скурмия. И ето просто да обазвам се скурмия, това скурмия, но бе е някакъв път против, но не към някакъв не скурмии. Така че, внимайте на кое се смеете да ми почти викат хората. Тей, скрин да бе ясно, таблети, смартфони, някакви други там по-руски неща. Speech! О май гад! Има неща, които говорят. Те са папагали, ама са по-интелигентни и говорят хубаво реч. За какво е направено това? За хората, които обсъждат така по време на зрение и използват някакви наратори, които им чутат нещо. Тоест е направено ето тази опция. Може да го кажеш така ми отгреща за хората, които го използват да им говори. Същата логика може да казва, примерно, за хората, които използват на speech, това неща не са ги звучат. Сега, картика ли си обухочка? Какво ще кажеш ти? Ще му сложите аутфит, чакайте това му обучение. Има как, никъде не си го. Не ми ли видео? Ето след това говоря. Между другото, вчера е този ден, бях след на президента. Вече ми го тук на както писам. И ми така става така, докато се разрогах с хода. И гледам по едно време, имаше секция за незрящи. Отваря тия вътре с CSS никакъв няма. Някакви други неща няма, но пък се големи, което е готвил, нали? Тоест, нали, красотата е относително нещо, спрямо това, каква е аудитория. Става е мисълта. Така че тук е същата история.
много често ще открият, че когато стават за някакви такива срочи, които не ви интересуват, някакво сега ще ги стримат. Ако сте ти дай група, дай просто казвам развитие в по-добре в програмирането, ще видите, че има една сега, която да бъдат Twitter буфа. Тя има много версии, втора, трета, четвърта, има много версии. Тя е много бързо, има готови такива дефинирани пасове. Примерно казва, кол е LG, кол това, кол е това и така. И при това е спорта с това, но това е така начата гръците, където позволява първо да кажете Cold XS, т.е. за Extra Small Device, да бъде едни колко голям. За примерно, първо да кажем Medium Device, да бъде едни си за Large Device, да бъде нещо друго. Тоест, по този начин вие можете да казвате за защита, колко бъде голямо, то си има готови дефинирани класове. Най-хубавото нещо от тази стрема, вижте според мен, е, че има един класове, да се казват Hyden, да бъде скрито и дълго. Има обаче и Hyden, при правилно слова Hyden XS, SM, H. Тоест, това, което виждате примерно в сайта на академията, ако се разбрах там, вашата част, това е където е учебния портал, където с курсовете, ще видите, че има точно такива класове, използвани като Hyden XS, Hyden SM и така. Тоест, при някакви определени неща, текст, който понеже е много дълъг, някак се бърна малко телефончето, но скрил, това съм го правил много скрил. И се след това съм показал някаква иконка. Обратно на всяка резолюция, колкото е скрита, защото тя е смисъл от нея. По подобен начин на логично се правят и менютите, които гледат първо, да гледат някакво сайт и гледат, че нали, на една определена резолюция, добре. Сумите е по-малко и се показва само три чертички, където като критики показва цялото меню. Ето това се прави по този начин. Други въпрос? Добре. Какво искаме тук? Искаме да бъде медиа скрин. Добре, медиа ли е ясно, нали? Трябва да бъде всички тези неща там. Окей. И трябва да бъде с минимална резолюция, минимум 480 пиксела. Тоест, ако е 480 пиксела, резултатът ще бъде едси каква. Бекграундово, фондове, сега ще бъде лайт грин, т.е. като за един ще бъде едси какво. Това се прави такива пребежда. Има ли още? Те се ще го задават това въпрос. Защото показваме тук е много неща, това, това, примери. Често питаме, има ли още? Света се съм много ни обед. Вътре има форми. Имате си флекбокс. Имате си 2D и 3D трансформации. Имате си здание, стрецилене, някакъв си бутони, преразмеряване и други такива неща. Тия неща, що са ми ги дават. На практика направите красиви бутони, не е кой знае какво. Направите красиви бутон, какво е? Да кажеш, че някой дефинзив, всички бутони ще бъдат се изкъв в фонд свят, ето си па преливка, ето си па рамка и че при ето си по движение, случай ето си какво. Тоест направите красиви бутони, не е кой знае какво и може да си ги правите вкъщи. Просто трябва да имате творческия талант. Искате първо да кажем сини бутони, правите си, искате сини има и си по, правите си. Няма никакъв проблем. Стресирайте тук. Тук ти има специални неща, където дават пример, как се правите, как ще ви е прогина. Дайте някой му викат пъчнията. За какво е това нещо? И това е стенсиране. Ама кой е това стенсиране на практика? Най-често го правят с едни лита и ни улове. Т.е. с пъти у или ол, на който му се създаде вътре някакви лити и си им казва, да не ги скараме едно по друго, да ги скараме на един ред, да имате си какъв отстъп или нещо друго и така. Тоест, да направите стенциране и не бъдете като полезка паци. Ние ви казвам, карай гледа го дарва дърско, то беше така направено, те трябва да бъде. Вие можете да го правите както си. Можете да бъдете един картин. Можете да бъдете с before или after. Можете да имате много неща. Това се зависи от вас. Следвайте собствената воля, като правите такива неща. Това вече за творци. Ние сме показали какви са нещата в стол. Оттам се тъй вече как ще ги правите вие, какво можете да правите с тях, вече си е ваша воля. Защото на практика вие можете да правите нещо. Първо да кажем някаква красива галерия. А какво да чака красива галерия? За един красива галерия е нещо да мърда. За трети да се върти, за четвърти да има някакъв power ефект, за пети нещо друго. Когато ви си какъв беше минало, а чакай ти ви не го знаете. Минало годишния изпит, миналия курс, изпитът по тази дисциплина беше да рисуват графика. Да рисуват графика с Canvas. И е звучи. 2D графика. Имат един масив с данни, трябва да всяко от тези неща, пак някакво барче, да имат някакво първо горуче, където има някакво сетове, първо се клика, нека се спира първо, да се случат някакви неща. Кога ли трябва? JQuery, Canvas или е звучи, и съответно там някакъв on method, като те се скрива или да се показва, нали? Не, ще показва някаква сложна. Нека това се мъчиха, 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 направиха го други, се мъчиха, мъчиха, мъчиха и не успяха. Това ще чудо да се мъчиха. Не, не слушам тази шега страна, какво се случи? Днеска сега, в днешна сега, който каде, има едно място, което съм писал, тук може да сложа графика, след като в 3D напиша. И ето не беше, някой от вас сега не напиша хубава графика,
Признавам си, прощава това мудушко, като се хубава е графика. Оставя това така, като с пръсти. Признавам си. Но, като върнем на темата за хубавата графика. Да направите една графика не е толкова опасно. Има мащабиране. Има размер. Има остър. Има множество. И ми попадна скоро един голям буков пример, който мисля за една формула, като пример, къде какво можете да се използвате като този тулът. Много хубаво дело за такава графика. Но яко много те да направим хареса. Ще да ставам след да бе готов с колики, сега се викам да видя как работи. Къде видя как работи с това за теб. Защо? Явно се речи, че е писан от някакъв човек, дето е гуру в областта на CSS и е щенал. Това, което ме изненада, за което главно е свалих тази графика, беше, че вътре в използването си логика, че се използваме само HTML и CSS. Погледам, че има някакви неща, мърдващи анимации, това му вести към как правите тези неща без да използват JQuery. Нещо съм така, може би се направи JQuery. Търси JQuery, когато това е на мен. Търси някакъв JavaScript и на мен. Но също ли се как му бяха реализирали това нещо? Не, медията QR-цата си бяха на нас. Имам хора, значи. Тъй, бяха направили голямо извращение. Не казвам на голямо извращение, това е... Чакайте да му хубав пример за голямо извращение. Как се казвате с порух и с кръстите по терва? Да се казва терва с порухов, пък да кръсти внука Крум, примерно, за да бъде Крум Тервилов с порухов. Общото нещо подобно е като извращение. Какво бяха направили? Защо взема да направят нещо готино, нали, което мърда, така, то мърда наистина. Жива, не споря, мърда. Обаче въпрос е как мърда. То мърда по такъв начин, че това е няма промяна. Бяха направили в CSS файловите дефиниции, какъв да бъде размера на баровете, които са за размера на линия. Мисля, примерно, какво сме казали. Първо казвам, мисля, че това ще има 75 точно. Тоест, това трябва 75% от цялата височина. Къде са написани? Ако на тези си кой е равен бутон, направи 75% от линията хъб. Това е това. И се чудите как е тук на другите неща се смеш, тук на тази някакви неща, как ще примерно продължава, продължава, не че как се смеш. Не. Не. Това са равен бутони, които са хайден и се направи с лейбъл, който точка към равен бутон. Или какъв на лейбъл, който с твоя страна активира скрития радио бутон, и те се направи дефиниция. Ако радио бутона с value 2 е избран, нали с общо чекът, тогава направи такива такива дефиниции. Представяте ли си? И това цялото е напъскано в CSS. Срещате се, че не мога да кажа да пишете по мене тук CSS файла. Значи трябва да седна да правя някакви чудеси, има и модулъци, за да го покарам. Теглихме и така, кой благослови и го отпратим. Ето какво случва, когато се правиш невероятно, красиво, готино и не знаете как го правите, за да ползвате други това. Ето това е жив пример. Хубаво да правим, изобщо не е имал в главата към как някой друг ще ползва после. Защото това е неизползваемо. Красиво е, да. Готино е, да. Обаче някой, ако иска да го направи, трябва да отдели 2 часа да го направи и да тръгне. Да го направи тези единици от там, да го направи да обекти, да работи с някакви обекти, които, примерно, тези обекти да доминира някакви си способе и така. И там си въпросът, че ти ще отидеш вече да го преработиш това, той не си го напише. Не, че да, готино. Направи ли пръвъщите на върху друго, с някакви чертички, с така ще има прозрачност, готино, мърдащо. Даже може да ви го покажа, ако съм пазил. Обаче, не използвам. Това като имате... Ще кажа, какво сега се прекарам. Да. Сещам се. Спука на топка ли? Да. Чаша с дупка. Да, точно. Или пък. Да. Разбрах се да знам това. Точно не да си чаша с дупка. Бях гледал, имаше едно време и един който се сам тръжно. Беше някакъв мистер на културата, а Брашек, който беше ми помня фамилията. И сега разпраща такъв вид, се вика да гледа сам също някакъв човек пада. И го гледаш, нали, там чашата му, си пък на постоянно пиени, някакъв между нас в него, слуша някаква музика и го казва, дей, какъв живот си виж. Какъв живот е така? Чашата е дупка, жената без, пак музиката е на Брашек. Не помня какъв беше мистер, тя се сега, но такъв беше вица. Внимай, какво се пожелавате. Имаш един друг за едно пили. Един дето я за едно пили и отива и всичко го точно и си паси с точни пари. Знаете ли от това? Това ще ви го разтаря после. Ей, да, имате ли въпрос? Що не, спирам го. Да, ми почукам, но предпочвам с кръжа на деца.
Така, добре. Сега, минимизираме го това нещо. Минимизираме го това, да го затвори. Създай си нов файл, примерно такова F2. Три. Създай си нов файл. Нов текст от документ. Така, примерно... Това упражнение с X8 ли направим? Да. X8.html. Какъв ивент? Така. Yes. Така, отвори го файла. Така. Отвори го сега и в браузъра. Дай да ти пръкни го. Така. Супер. Окей. Сега сме готови да пишем код. Така, почваме сега да пишем кода. Тъкни тук. Спокойно. Ето виж го, там се показва отпред. А, там не трябва да гледаме. Ами за жалост. Все още... Добре. Така. Няма как. Трябва да имаш негативно решение на тук. Даваме HTML. Доктайп всичко, което си е нужно. Хайде да тук си почваме. Изеде много. Много е удобно. Нали? Да ви ти на мен е кроме, аз съм това как ви да пиша. Ви какво мисля, че нас не е хубаво? Кой да пита да нас да искам? Тук си ми искам. Не се ли затварят автоматично? Моля? Не се ли затварят автоматично? Е, сега, и автоматично се затварят. Задки е любити, нали? Кой да пиде нещо? Вземе се раздвижим и ще ни стане много върши на кой ще нещо. Няма такива работи. Спокойно, без паника. Идем хора. Ето за това... Ще ме разногледа. Еми, погледни го добра гледа, защото кой да тълбят пръвна сила. Така че... Ако не тълбие, значи ще станеш вече като камелеон, ще гледаш в посокия добра гледа. Така. Докато тя се става без структурата на документа, аз да ви кажа още два три лафа. Обзор тук се отпреде, най-доброто момент, което можете да видите, да можете да пишете без да гледате. За да гледате само отпреде, да пишете без да гледате към клавиатурата. Да, но аз нямаме още такъв опит. Е, има време. Какво работиш? Счетоводство. А я нещо как се казваш? Мария. Мария. За първ път ли пишеш Мария? Тук е. Ами не, мисля, че беше като отправя на компютър. За първ път ли пишеш? Да. Така е, значи точно и да ви изкарал от мен. Кой е писал отпред? Кой е писал отпред? Кой е писал отпред? Къде ми е мишката, падвай. Писали, окей. А кой ти е писал изобщо? Къде ми избиязат? Вики? А така не се прива супер. Супер, ще ви имам прикъс. Както знаете, от мен е аз смъртта, от мен отърва и не. Така че на финал ще се видим. Или ще взема, или ви ще вземете. Какво съм умил. Така че, както ми го казвам, приемете го, по-добре да минавам вас качавката. Благо е и отрам. Кое е търсиш? Това дето си пишеш UTF-8, не забрех. Мета-чарсет? А, мета-чарсет. UTF-8. Да. Мета. Не става, как не се обаждате да се виждаме за фильми и да е ням. Фили, да. Е, една сега познатък не го познавам. Някой го познавам стария коп. Да, стария коп. Стария коп ще да кажа, че стария коп ще я кажа. Стария коп ще си може. Става, добре, не става. А колко ми слаби си става? Това не. Ти ли? Ооо! Нека му се облачи. Ох, нека му се облачи. Нека му пръсна. Май това беше, не? Не се черца. Денчик? Или не беше само затвориме? Ще затвориме, но няма мъртък. Ние че няма да пусим да излезе от курса, ако не затвориме. Естествено. А така? Мария ми се плаща, че така те гледам. Изглежда надъхана. Най-малкото... Що забавно е? Най-малкото мишта по желание. Другите се смилка тук. Имаме една обща като история, да е живе здрава госпожа Клюваш, която тя вече много години не е възможна. Ева на тази жена смисъл да се спива, че имаше обаче по който беше по-интересен. Отваря, дали всички влиза в час, парадемик е първият, кой ще ти излезе днес, дали не скажат, сега си имал не. Не забиш ли за него? Твой ли си от тя? И ще ми такива покъсне. Къде е лицко? Това не беше. Ами? Да, тук е. Така. Ами аз си сядам. Не, няма стърни.
За толкова мил. Не се вижда за към благия. Така. Сега, те първо предстои големия ужас, а именно да ме измъчва. Аз съм доктор Себа. Тей, сега, какво следва да правим тук? А именно, нещо много интересно. Идеята ми за днес е, понеже ми мислите друга, да правим неща, свързани с фонове и с медиа QR. Димек, ще се правим някои дефиниции, които при определени цветове, определени цветове да се променят и стават някакво изкрещи, лайбо. Това ми е идеята. Колкото ви е по-голям екрана, толкова е по-малък шрифт. И колкото е по-малък шрифт, толкова по-голям. Хайде да се захвалим с това нещо. Искам да създадем следното нещо. Вие тук сте учили... ще имаме това ли се създадете, ли сте учащи, не? Добре. Супер. Това се съпраствам много сериозно с това нещо. Какво искам от вас да създадете? Радио бутоните ги имате, нали? Не, радио бутоните имаме бутоните, които са зобри. Рамп от колеса. Да, да. Добре. Така, искам да ви създадете сега някакви бутонка, които ги искам да бъдат различно наклонени, изобрени при различните условия. Значи е първото нещо, какво ще направим. Така, секунда. Значи няма да бъде с един подтайр бутон. Искам да бъде бутон. Искам не, искам да бъде бутон. Искам да го правим като навигация, искам да го правим с новите семантични такви. Нека да си има над, да си има лик от Божеска, нека ати, стоите и финци. Трябва да гледна с пътниска. Не всички смела се писаме. Ай, не си гледа, още не се писа. Случва се. Това ми ли е къде? Един от гимни или с кой? Аз мисля съм, не за. Колко от вас са за да пием после? Един да хапим нещо. Обявявам гласуване по темата. Колко от вас са нито после хапим ли е къде? Един, двама. Само това ли? Мере го като има чудо в копите. Не. Викам после, че кой ми ли е къде? Един да пием и поеш. Биричка. Да, не. Кой ли е биричка? Не, не, викаш, ако тях няма да знаех ни трима. Ой, че хора. Друго, да, не трябва стига. Вики ти, нали имаш смес ми? You good. Е, че как да не е сега? Сега вече чека се щъткам. You good. Колко бутончета трябва да са? Моля? Колко бутончета трябва да са? Не знам. Сега да първо ги измислям. А, окей. Така че колко ти хрубат? Да ме чия. Добре? Така, добре, значи сега, какво искаме тук да се случи? Искам в тия бутончета да имаме отпреди някаква картинка. Тая картинка искам да се сложи някаква картинка. Значи, първо сега тия бутон се казва Home. А. Ще ги кръстите, няма проблем. Сега ще му следващо. Викате, щете, аз ще си мисля. И е тема до къде? Home. Също се може и с малко няма с някакво суперкарта си се забутали. На тема на екзак. Знаете ли как е друго преразгряте буквите с СИСС? Да. Как? Капитал С и заглавно. Нее! И апаркейс и лоаркейс. Чудесно. Аз ще ти обсъдам всичко забелязвам. Сега онлайн си била? А? Онлайн си била си? Онлайн, да. Затова си те забелязвам. Трябва да забелязваш в това. Така. Окей, call, user. Ще се добре до софтука това е. Ха, добре. Надявам се ти приятно, забавно. Естествено. Не си ли вече? Е, не знам. Сега аз съм за първ втори път тук. Аз си седа там отзад, паза лоу профайл. Home,
Не знам, избери се на други неща. Инфо, окей. И контакт. Контакт трябва да има. Трябва да има... Може по-добре фон. Фон, фон. Как? Телефон. Фон. А, фон. Моето ингилийско произношение го заебете. Така. Искам да си намеш картинки и да ги вкараш в кутия преди всяко нещо. Намери си някакви копи в Google, нещо да се опреш. Keep out at Google It. Каде, и пак ли трябва да гледаме? За това ли трябва да гледам там? Еми, живота не справедлив. Ако толкова много мразиш колеги ти и искаш да ги беседаш с писат сами, вързи си го вляво и си гледай в екрана. Е, не, ама аз не мога да знам как си го. Котвам да се пензеш? За как си така да беше за мен? Това е голямо. Дай ми ясно. Ясно. Въпрос, защо не използваш мишката, която толкова добре сме пишете? Мишката съм свикнала да не е с такова. Сега не любиш, че е трудно. Естествено. И аз така, аз затова дадам уплоди. На след вас притезнаят съм от Вълчи долу, което между Вага и Добрич. Дадам уплоди си, защото ти подавате къскута ме трудно. Че е ваша работа сега? Има една шелка там. И те са много. Надолу, надолу. Още един път. Виж, имам това слушалка има хубаво. Ето тази. Е, някой да спомня ли колко голяма слушалка? Много голяма. Напиши iPhone и колко добре. А, то си също чай да някакво ми голяма. Човек, който работи е бива колко. А, ти е много. Хоми. Приятели, просто да мирим с този лекцията. При вас ще вземаш смиячените по проверете. Тей. Ще вземаш и дадат като лекцията. Или ще направя едно фронтен 3D да ви говоря аз. Ако обещаете, завършите фронтен 2. Ще се очертам да е програмата на тройката. Чакай, завърши първо двойката. Ще има, ако го направим, въпросът е... Сега имаш, въпросът е, че не е бито хачето човек. Сега имаш. Има хачето човек, и беше Булстрап и Кендо. Дето вече... Дето ги няма тилери на хачето. Вече Кендо се е хубаво, какво хабинете ли? Дали се съкратиха ги малко? Еми ще ги съкратят, това е лошо ли? Това не е лошо. Това ще ги съкратили от гадки си. Мария, какво тъбаш? Да хръпвам. Аз ще си ги намеря. Това е скромно, ми ще дали на изкипъл. Бе, платена. За кой за тилери ли говоря за Кендо? Да. Еми, не се забърхов. Не е обществена тайна, не знам колко струва ли се зави. Какво да ви пускаля? 9. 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
Освен първи казвам, защото там са съм мъжени. Сега. Всеки да спрема различно. А, не, аз се получиш. А? Ще ми плаща се получи. А, не, аз защото не се оплажам, аз съм впечатлен от... Значи ти си го бърш по сложния начин, направо съм... Защо? Не, аз не ще го правя това. Аз съм мързен. А как? Не, не, прозвам. Аз си имиш ли? Ами, ти си го правя с пърза с чайлдови и алабала, работи да, но аз ще го правя с имиш. Ще го правя с има гъ и да му сложа някакъв клас после. Аха. Аз това беше на мен идеята. А, ми добре ще го правя така. Да му сложа някакъв клас, който при някакво си нещо да го има, при друго нещо го няма. За мен няма значение, просто казвам, че не е интересен подход. Сега, нали, трябва да сме учили селектор и така нататък. Да просто не потребят. Ма не, сега да бъдеш някаква лекция, ако искам. Що бе? Най-хво... На вас съм обещава на лекция да бъдам. Това ли бъдам всичко дълъг? Ай, представи ти. А трябва фронтенд 1, фронтенд 2. А, не, не. Сорс. PHP. Сорс ли беше? Да, да. А PHP съвсем пък. Тук сега се притесних вече. Ти се притеснила? И те ли че? Бързо да взем да съм водка на ракия, която трябва да успокоя ли? Вода? Не съм по водката и по ракията. Вода? Успокоителни валериани, нека. Ромче може. Каква съм да успокоя?
А Рома имаме колекции са там за Рома. Иначе имаме такова, имаме колекции. Харесвам колекции. Как мисля, че ги избираме за колега? Аз съм много голям фен на Рома. Съвсем сериозно имаме и Валериан за какъв случай. Мисля, че имаме някакви други лекарства, не знам, че тук е сега, че те ги искам. Много дълго. Еми, какво го правя? Аз не я спарам. Не, не. Включваме, погрижи се за нашия сервер. Че аз съм минал. Аз съм го затворил. Юзер инфо и инфо. Сложи му на кодът, че това не има готов. Как е? Ти кодът, че това сложи му една края. Ами да, точно това ми дах. Добре. Супер. Само един съвет, си му служи едно фред. Как ще ищам? Как да му? А, едно фред. Едно фред, да. Да пи, да. Хом, сега юзер ли ще търсим, добре? За юзър, намери някакво красиво юзър. Искам красив юзър. Окей, сега ще го намерим. Ако може и да мърна, още по-хубаво. Като на лапсът бъде конгресор да мърна там, който се изирам с кръвца. Има ли някой, който не ми казва писмото? Тук не запълни с въпроса, познавате ли бъде? Приятел да познавам. Не знам, мисля. А къде ще се познаваме на пътно? Не знам кой ще мърдаш, така че няма да мърдаш. Нищо, ще преживее да ни мърда. Кой да си харесна? Аз си харесна на екип двамата ми харесват и ми е там на мини. Те, че който си харесваш, аз го лайкам, да. Тос? Лайкам го много проблем, да видим това. И после ще ги оправим, не? Угу. За какво сме мъчули, ти си сега не може би да изпожа да първо разбирам. Ми тъй. Май забравя да съмаш упражнение. Ми, не мога да гледам. Спокойно ли ми, така тук? Там само приятелски на път си. Добре, не спей си наче. Де? Отзади, отзади, отзади. А, да. Как? Следва какво? Им. Им, някакво голяма кучка. Дето ден ги чети умкат. Ай! Кое да е? Кое се харесва? Тук няма фаворити, а? Е, това е и не звърши лошо. Ето и. Е, не са ли, тук ти харесва. Само че е малко трудно управлението. Защото на телефона ви, както го е така, прави като джойстик има ти да бъдат за вас. Трябва го видим. Те, Мария, да трябва как? Нещо не ми се получиха линковете, бе. Лай! А от те да знам? Си тесто ли? Еми, е сега ги тестам, ама. А как ги отвори как линкче? С копи линк локейшн, ако беше. И другия вариант, ако не става, можеш да прош с друго. Без копи линк локейшн, да виждаш всички към Google. Може да така не става. Трябва да се шопа и вече.
Може да просто Open Image. Кликаш на Open Image и там не излезеш. Да. Ето пак не ми да пак не ще. Ще отвори някакво друго, да не видиш другия вариант. Ще се да изпъкнеш елемента на това да го вземеш. Някой се туда така беше. Ай, да, аз къща. Завиеш да готино. Къде не стане? А? Къде не стане да е пръкът на изображението? А, ето това ще стане. И там отгоре, отгоре, отгоре. Пърли се видя с гърсът отгоре. А, верно. Просто колкото съм мъчка в гърши. Някои хвост от пикулите хвърна от кърта по фондата. Дай да се ми мъчете се, няма против. Добре. Тога бе разказа това мъчете да има мъжка правост. Мъжка да правим на мъжка. Не правим на мъжка. Как? Тя би бъде съм дърни. Кипчър на мафия, излезла на школа и кипчър на нагодната. Има кипчър на двете. Излезла на школа. Виж и излезла на школа. И това значи, че школа бъде със колкото на тази сцена, на 10 пиксела и на школа. Е, сега го взе ти браво. С всички. Че го бе това на мафия. Особено се е всичко. Ще бъде си бъде. Ето ми там кажи, че бъде си бъде, ще бъде си. Сам Ръкане, смеш да кажеш. Готова съм. А кучката от тебе, тя е готова ли? Да. Тя съм вършна. Има критики? Да, аз сложих някакво интересното си сексуално. Така. Дай ми реч сега. Тие два са вече са готови. Искаме тия картинки да бъдат тези, бе. Искам да бъдат заградени в хубави бутончета. Така да бъдат малко, така да оплени, трудолуни. Да бъдат готови, също някакъв бегал си мислете. И другото, което искам, е при малка резолюция. Ще има само картинки, но да ги нямам готови. Иначе казвам, искам при
големия резолюция да ги има и картинките и бутоните, при малки резолюции, средни такива, да ги има само бутоните, да? Сега текста без картинките и при най-малките да ги има само картинките. Окей? Okay? Вие сте при някакви неща, при някакви условия да скривате тези картинки. Знаете, това ще са. Аз съм гадай клетът и знаете кой си. Направо ми харесва. Малко много мързите, защо? До сега е имало някакво мнозите ми, че се отдава за тези бъде. Да, моя лука. Сега взем като нещо се харесвам. Сега какво ще да кажа на бутали? Да, не, тук се търси си бъде. Това се бъде. Ти е фонс. Бери, какво става? Как ми изглядаха? Получи да си знам мишката къде ми е. А, ти съм мишката да търсиш. Аз викам се си стигам добре. Го казваш. Изглеш отчаяна. Да. Ти вкаш редовно изглеш така. Абсолютно. Много хорото. Все потрошен? Вече забравих. Да си имат. Не ми си някакъв бекграунд, който ти харесва. Искам някакъв бордер имайте предвид, който да бъде примерно черен или нещо такова. Ние пък особено искам просто да има някакъв бордер. Искам някакво заобрение на бутоните. Стратиефа е бял. А, значи съм го научкал. Е, не да си. Така. Дай му първо радиус. Аутитъп ще се улесни живота. Така, тия бутончета са много красиви, аз искам да бъдат малко пътнати на дясно. На дясно с 5 пиксела и надолу с 2. Само за картинките говоря. Картинките. Колко пиксела ни прави да има... Къде си бе? Моля? Ами, изберете се. Ами, не е снимам се. Тя първо го мисля. Ми, колко си харесате. Така нещо, което е голяма резолюция, така че си го опитате го разделите на 3, примерно. Едната да бъде, първо да кажем, 1024, другата примерно 640 или нещо такова, що ли? Ако е по-640, само картинка. Ако е 640 до 1024, картинка и само текст, ако е нагоре и едното и другото. Работиме на картинката, нещо се ще правим картинката. Какво има? Работиме. Мисляме и на нивото на буквата. Чакай, чакай, чакай сега. Да зазема малко с това падинг. Що служи падинг 10? Мисля, стане по-голямо. Еми да, но идеята ми беше да сложиш падинга на картинката. А, на картинка. Сложи падинга на картинката, с идеята да имаш падинг, аз казах отляво го искам да бъде 5 пиксела и отгоре да бъде 2. Точно, право. И падинга отдолу от ули. Така, аз ти не стигна до там. Ей, контрол се ти помага. Знам аз. Дай ли? Не мога да се оправят. И аз. Добре, имам някакви картинки, мърдат. Добре, не мърдат, ама ги има. Така, сега, искам да имаме някакви бекграунди на тези неща. Дайте да сложим някакви бекграунди, искам после някакви ховари и някакви чудо друго.
такъв бекграунд? Искам бекграунд от тая картинка, хареса си. Ма само на картинката или на, цяло, на цялото? Не, не, на цялото го искам. Мария, какъв ти любим свят? А? Какъв ти любим свят? Зелен. Давай тогава зелени. Или лило. Избери си там. Олив, грин, блак, блак, какво си харесаш? Много си мастър. Ама ти да пишеш тук лиско, пътиш на тази скопи. Чуваш ли ме рекорд? Те няма се дърпат. Ако си готов, направи си транзишъна. Идеята ми е от тук от тези следния да имате транзишън при ховър ефект. Искам да има някакви нюанси на бекграунда, които се сменят и цвета и другите неща. Значи ако смеете бекграунда с цвета... Какво става, Мария? Нямам представа. Ясно. Тия. Олив, ако си само, ако ще стане. Не знам какво си това има. Е. Да, а, всъщност да. Да, тъй, това беше въпрос, съм съгаш там. Аз видях, че ми е име, че са так там. Ти усаща картинката, тя ще бъде цялата. Тя ще го сложи на ОЛИ. Да, да. Ще се признаеш, ако беше. Щях, естествено. А, това не ми е такова. Възвам, Мария, дай го зелено. Така не ще мога вие. Добре. Пък едно ти най-картика не е... Тя не е PNG другата, да. Да. Сега ще сменим. Убиви дизайна. Добре, дай, сега ще сменим. Вижте, кой е това си гаден клиент? Мръкаш се една шипна картинка, че не е прозрачна. Тя и на мен не ми харесва. И аз съм така, обяснявам на клиента, че на мен не ми харесва, но той не вярва. PNG ли си ти? Това не изглежда прозрачно. Да. А, ето беше прозрачно. Общо ето, не забравяйте картинките ви да бъдат хубави, започнете да им сложите някакъв размер. Защото като им сложите размер, става много весело. Когато сте списали кода, имате една добра страна, знаете кое да променяте. Само секунда, че пак го загубих. Не мога, не мога да се правя тук. Не ме ясно. Ясно. А, утре се мърши. Да, май. Това е кото. Как беше по-кратки вариант? Контрол? Така. Не, не, не бутай бъде. Shift. Първо прави да кликнеш два пъти върху него. Не знам. Не е там, тесно. С. Тесно ли се върши с кликнеш върху цялото? Като е текст. Това ми маркира цялото. Еми да, и го изтриваш. Маркира се. Че просто още ми не вирам. Това ми ги разпознава като край на... Така, има по-лесен начин. Така, сложи си маркера в началото. Не сте от къде че стигна. Те сложи си маркера в началото. А, така сложи си. Сега скролни надясно от скрола долу. От къде? Не. А, от тук. А? Така, о! Така, стоп! Така, натисни Shift. Приятели неща. Shift. Натисни там. А, стри.
Еми, знаете какво да правите с компютъра? Да видим сега какво стана. Да видим. Къде си? Нещо не стана. Yes. И не работи. Как ще направите така, че скрити картинка, ако тя няма? На коре обаче? Ама визибилити хидън? Моля? Да, ама визибилити хидън ще скрие картинката, ама как ще знаеш дали картинката е там или е няма? Това е въпрос. Трябва да го скрите само ако картинката няма. Не е добре. Мъжът отпред се пече на бабе нога, пък ти даваш, защото си готов. А, не, аз ти давам тук. Тихичко, да не те сложа отпред. Всяка ръката след като е притеснено. Опитва се на лявото, на дясно да търси с мишката. Ще изпекам малко. Ама... Изпекано се и аз като пише отпред, аз се дразна. Туф лявото, в дясно да кликам. Те, какво стана? Ми, по-голяма отколко трябва. Що? Ето, видя ли? Господи, господинова се обади. Време беше Мария. Аз Мария, Петя. Време беше. Откъде е проблема? Беше издадено само УИДТХ, а не и ХИГХТ. Добре, сега тук тези дългоре го докарах. Грозно е, нали? Грозно е. Напред го зелено и не съм мъчества сигурно. Е там, където пише сива вода и на зелено и сме готови. Олив грин, защо беше работа дяло. Оли бе. Не бяга. Йей, готово. Така, сега. Не е кой знае колко лошо. Искам буквите му да бъдат бели. Но ще се стоим с тия на тук. Лошо ли? Така, не разбира се. Пък и да беше, ще ти ли кажа нещо. Така, сега, добре. Ако искаме, примерно, да бъдат малко по-центрирани, какво ще правим? Смарвим. Ако искам, примерно, да кажем, текста да бъде малко по-нагоре от картинката. Защото вижте картинката как е много голяма. Искам текста да бъде по цялата картинката. Какво правим? Това е вертикална линия. Например, мидъл. Не. Пак ли не го спазих? Не си се получи. Що ли се получи? Защото нямам хейт пак. Сигурен си? Ами не знам. Или, например, ще го пише на лито, пък вътре в лито има и имага. Може би, ако слушна имага, ще е по-добре. Не, сега ще пробвам. Що? Защото имаш Ctrl Х и може да няма нищо. Кътнеш. Другия път. Това ми е трудно. Друго се. Добре. Изглежда много готино. Искам да имам ховър ефекти като мина отгоре. Така. Кой иска ти като ховър ефекти като мина отгоре? Предложение, освен за промяна цвета. Става болдното. Така. Искам да става болдното и да има промяна цвета. Може да има и промяна цвета на текста. Ще ховър.
проблема при теб е много знания, малко писане. Оф, да. Уроци по писане. Еми не, защото не мога да гледам. Плюс бинокъл. Добре. Как е чудово, че да използваме? Тук ти си разсъдвите с университет. Работи при вас. Добре, през две. Майкъл. Може от вас и от ми къси по-жо. Розово. Вики, живо ли? Син. Нещо не изобщо не чувства, трябва да отива вместо ли. Син или? Не виждаш много оптимистично. Това е презенция живо. Това не пиш просто. Като цвят не е същия. Защото нещо. Не съм свикнал така. Това е да правя. Това си да го мислиш, какво беше. Какво остана, бе? Спокойно. Аз не обървам, бе, какво ще стане. Окей. Ай, окова трябва да сменя спотолите си. Виждайте хора сега бъде. Мария, работи ли? Не ме харесва. Цветовете, да? Да. Това си ли? Баба Марта иска нещо готино. Бяло ли да няма? Еми или червено и бяло, или смееш червено с нещо друго. Което и нещо. Какво да си харесва? Еми, ако няма ли червено, ако е червено, служи бяло, ако ще е. Защото нали е бяло и трябваше да се сменя. Сега подробности. Червено и жълто. Най-малко за че. Добре. Игрик, бе. Знам. Добре. Айде, жълто. Мърдън. Мърдън. Ахман. Ага, сме направили си чай, да сме. Е, чакай, бе, ти мърдън, съмняваш ли си? Добре. Искам обаче още неща. Не съм съгласен. Искам картинките да изчезват при някаква резолюция. Мария, аз мърдън там. Бразър. Правда. Минимизирай там, а така не беше го иска. А? Не беше какво. Е, са. Ииии, не ми е ръст. Искам при малко резолюция да ще натикър ти. Неща, като става само картинките, ще да натикърш. А, при малко резолюция? Да, ако резолюцията е под 640, да ще натикър картинките. А. Значи това в началото ли се пишеше това медиа query или? Ами не знам. Ще прочетеш в документация. Окей. Ще прочета. Аз получам мези тук, що? Не, какво да надаш ли за това? Виж примера, Мари. Това ти написам. Минуит. Тоест, ето е това края. Мина видно и така. Енд. И по грам път тук е текста да бъде скрит. Как ще правиш текста да бъде скрит? Ще му послужа в сапана. Текст. Сам картинката остане. Картинката остане пред малко резултат, текстът е честен. Сега е честен. Може би един спан, но ще скрия спана. Какво е? Аз нямам дума. Аз съм един шибан юзър. Искам да работя. Не ме интересува как ще го правите. Ще ти го бъдат с NBSP. Искам да работя. Много се подсиняваш, юзър. Как? Дай любимото ми. От кога не сега да стана юзър? Дай ми сега да живота ми. С
Сега ще бъдат някакъв едно, аз съм да стане юзър. Да казвам какво искам и да не ме пека, как ще стане. Чека се здрави на това. Да, юзър е... Тук е за шубре. Мисля, че е мъртв. Не, с телефона ми добър. Значи си юзър на телефона. Да, да, да. Не те лайкнал. Да, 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 също време на 640. Виж колко съм добър човек. Напомниш, нали? Е, че как? Може съм да напомня. Трябва да станат малки бутончета или? Искам да изчезнат текста и ставя само картинка. Ама на малко бутонче или? Един бутончето ще стане малко, ставя картинка. Те ще се дава размер на бутонто. А? Размер на бутон дава да си. Да. Не дай тебе кода. Тъй, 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 ооо, е, скай го тъй. Айде. Я правим. Визибилити. Yeah. И маги! И маги! Просто ми място къде има, това ще чудово. Така. Добре. То може ли стане пък така злобно? Може. Има ли някаква опция да стане кръг и чу скромно? Ми ще стане. Аз съм скромен човек, искам само да бъде кръг и чу скромно практиката. Блин. Не да кажа кое е скромното ми пиво. На един юзър. Да, ето виж какво е това да имаш скромност на един юзър. Аз съм един протък, протък юзър, искам само като имаш. Кеса се плъде като юзър. Юзър се кипиш. Не. Само на кръглишко прилича. Какво правим? Копаем. Сега ще ми копаем. Търсим си мишката първо. Хе-хе-хе. Аз нямам да говоря. Мърни пъсна, нямам да говоря, когато ти говорим. Ще го правим ти Google. Ще го Google бъдете. Колко ти напиши? 6 на 4. Пред тебе оставя, работе. Що не станаме? То значи, що ми смени на всичко? Мария, какво тогаш? Мисот ми смени на всичко. Добре, ти си идваш. Айде ти си. Дай да видим, какво точно ще имаш, че не разбраш? Ето само... А, кастане. Кастане по-голямо или кастане по-малко? Ами не само, какво си писал? А не, какво трябваше да е? Трябваше да бъде при под 640. Аха. Добреш, а така смалявай. А ти? Нула. Ти ли си проблема, добре? Мария, тук се получаваш, че ставаш парен гън на спамър. А пък имаш парен гън на гън на спамър. Оф! Виж колко са добър, че не е мамър. И пак ти е добрия юзър. Ези те юзър е като моят. Аз кой живота ми познавам. Но те си кои са в тази професия. Съпорт се занимаваш юзър. Нали? Нали? Живо ли? Вие ще мърда? Не. Защо не ще... Рой следен елемент, да виж какво тълучи. Да, много. Супер някакво почваш.
Ами тя да стане само картинка. Трябва и да бъде за образ на картинка, защото при нея много неща от съвсем картинка. Тук са на работия на майсти. Ще трябва проще слушание в цялици. А, тук е наоборот. Да, тя колко ти се стане. А при нея се сега директно в това. Е, вижда? Дали ще го мога много, просто да видим. А, е, това се получава. Ти си гадам. Да, какво правим? Значи да нещо, защото при мен се получава. Ами това и при мен може трябва да се получава, но не се получава. Това стане кръгче. Идеята тук е да изпокаеш само снимката. Стане само кръгче, да стане кръгче. Не се липс. Ама смисъл, не трябва да има и бордър или да е кръгче? Абе ти бордърът е проблем, аз съм да махнеш. Там другия текст да стане кръгче, ти е за бордър. Но само текстът да изчезва, това е цялото. Дай сега да ти изчезва текстът. Няма нищо лошо. Нямаш ли? Няма нищо лошо. А тук е къде ти... Маха падни грам. Къде е проблема? Че трябва да дисплей нон, не? Защо? Защото тук си пази без тенци за... За да не изпели тенците. Дисплей, но не. Защото дисплей ти хидън и е стои там, обаче ще ви тази текст. Трябва да видим. Рефреш! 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 Yes! Само че има стома. Yes, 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 yes! Направо ми идва да скажа кефца, има го! Това поясняваме някакъв картинки, но ще упражнявам. И ти малко дефектно. Което ти е дефектно? А? Що? И ти малко дефектно? Не знам. Yes. Как? Бух. А, то всичките са... Той и слушалката е дефектна. А, бе, седайте. Къде е дефектно слушалката? Дай ти чокер, къде е дефектно слушалката и... Тото кръгчето става по-голямо. Не, защото му е създала и уидатъха и хейкахата. Еми, нали трябваше? Не, махни уидатъха, ти остави само хейкахата. Окей. Try again later. Защото уидата са... Защото това справя, но защото това прави... Не се, същата работа. Еми... Картинката е така. Картинката ти не е така. Често на качайте, да. Прето пук. Еми така, задай се пак със видео ти картинката. Не, аз споря, кой се може да се събържа. Ай, виж, така да се събържа. Така, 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 не картинка, не на работа. Не, аз скам го за картинка. Ти си бил за картинка. Да видим? Ще видим. Време ще ни дължа хатейца. Погледим от вас страната. Тей, друго предложение. Може. Аз казвам картинката въпреки, че ти изглежда друго. Тъй ги може да сменим. Долу, горе, идеята ми е ясна. Вашето, че мърда. Искам да има ефект. При поражаването да твърде, че искам на средна резолюция, тъй като 640 и 1024 да бъде само текст, без картинка. Само текст. Само текст, без картинка. Искам всички имагът, които са вътре в лица, да бъдат скрити на гад между 640 и 1024. Да я бъде гад. Къде ще видите такъв гаден юзър? Ще видите ли не са такъв гаден юзър, защото. Къде да дам някакъв дизайн на бъдето на Хитлер и да вие това какво правите. Нека се оплаша. 1000 и колко беше? 640 да е едното до 3024. Значи трябва да направим още 2 според мен. Кой? Трябва да направим 2, едното да е над минимално. Ще трябва. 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 Ще трябва.
Какво стана? А, това го разбереш от гръза. Сега трябваше и само текста да стане. Ага, картинка не иска да вижда. Нямаме се за картинка. Криза е! Криза е! Ромбари, това са всички картинки. А то коя трябва? Смисъл, те, които са в лист. Защото стане на едно проблемно звуце, картинки йог. Ще ви кажа, може да се случи с това. Скоро бъдем в море. Да ви море. Взем ножа. Идем за коля. Ей, дайте много добра идея. С курса, която ще бъде за много дни. Какво ли проседа? Това е обучение на демократичност. Ама ти си не се възмущаваш. Ти си невъзмутима. Обаче бих да прогледам. Ей, що ми скриват? Да продължиш се, не? Пример е си. Я да ви... Каква програма не разбрах? Хорам за разрушите ли? Не. Сетиките не са бе. Я да ти... Така. Дай какво да стане. Мария, имаш кръшкавото вече. Какво? Така, аз казах, че си скриш текст, ти скриш картинка. Ама това нали беше за по-голямото, трябваше да скрием картинката и да остане текст. Трябва да скрием, а да, точка, да. И какво да става? А, не си ли работи? Ами аз, защото бях бъдка, сега ще ме държа. Те беше ти по-веко съм казвиш. Те ли? Нищо не работи. Аз не бъдка срещна. Да. Що не работи? Какво? Чуваш ли какво прилага, Виктория? Кое да затворя? Да видиш на промашна дамата в стол. Аха. А, две скон. Къде си? Не бе, тя ти казва да е гадно, че си так се тегаш. Да, разбрах. Браво. Виктора е гадно, ти оказва, че си так се тегаш. Ще го преживеем. Я да ви. Ще мърда ли? Мърда ли? Мърда ли? Не си ти, бе. Аз съм клиент. Мърда ли? Браво! На кое? Че пак не разбирам. На всичко. Искам анимация на бекграунда и на фона и на всичко от там нещо. И на размерите на фото екрани, което бъде за едно цел 5 секунди. Ирак си като ми, да не ми сменят света на момента, ми няма прилипка. А, за хавър, който е. Да, още така искам. Ховър ефект, със те разрешат. Браво, Розовик. Ще ви взиши на билет.
Не си нощ. Видих го обратно две букички гледате ме. И там не е GH, не е Фуфър. Те правят сметка на дизайнерите си правят толкова правда. Не ти го вярваш? Нека си говорим от проблема. Онази за фирмичка, която се казва малък софтуер. Как правят нещата? Правят много нещо, което се казва прозорец листа. Всички им го харесват. Те решават, които се пусват прозорец листа втора версия, те решават да пусват прозорец 7. Нали? Аз не съм иновативно много, а това променена версия на листата, не това, че се живете. Така че ти вярваш, че новия браузър е нов браузър. За мен да, стария браузър променя с ново име. Ако някой си не да се разрови по-дълбоко из кода и завал, то гарантирам, че намери и евата. Аз колко... Ма няма ми тук. Си вижда в момента в тяло. Разписана и тяло. Ти го вярваш. Защо? Защо не тук описах? Защо те го казах, нали? Да. Аз ти кажа... Още бърко тук да тъй ги... Аз ти кажа, че таван е червен. Ще вярваш? Забърнете на нас, любим на моя приказка. Новите дрехи не кръжа. Да. Кой от вас има топките да каже, че кръжа е кол? Звучи много гадно на живота такъв. Не знам. Едно е кръд. Едно е кръд, да. Аз говоря с дрехи, да кръжа, тема говоря с пълзиши. Как не те и срам? Моя отбор за действие. Вижте си екзапалите! Моля ли, гледайте екзапалите! Ми нещо не се е получавало. Що? Ми не знам, май не се е получавало. Няма да ви кажа екзапалите. А нека да не си разрешил, аз никъде не бях разрешил. В смисъл? Ами... Ами трябва да ни учиш. Ха? Да, трябва да ни учиш. Аз не знам. Да, това парчето, което... Уф! Чай! Аз не знам. Не знам какво е писал аз. То на... А, там е пропа. Нищо по-надолу, по-надолу. Нека гледа беше табличка, нека беше клон. Значи те различен пропарти, кой пропарти поменеш. И аз кое трябва да променям? Да се отзаваш в литура, не в ховър. Там е по-съм. Ще е така едно пример. Така едно пример. Аз мисля си живот бях мъчен, но... Така това продава лъжито. Вече мъсъл. Дай, работи ли? Слушай ли им? Не. Рефреш? Още от сега. Ето бърда, ей! Аз го одобрявам, мисля, че има някакъв такъв направен. Да долетиш сега? Какво друго трябва да стане? Ми не знам. Цветове, насилки, размер, всичко. Как да си ще с някакото различно? А? Как с някакото различно да си ще стане? А ти имаш и някакъв тенс, как се тайка. Ама не знам, не мога да си върна. Ими аз няма къде да го върнат. Сега ще тенс, като аз стрик с тях. Най-добре, няма лекция, която не си писала. Че много интересно да има нещо, което да има. Дайте си научи нещо, което да има. Напълно писам да дега. Попълните си. Дай бе човек, дай си. От моите лекции не знам, че ако научи. Дай как пишеш. Пишеш примерно Ани, отколкото е дал. Пиши пак толкова. След смисъл, след едно и 5 секунди.
Трябва да се прави крайка, да, и пишеш на другата транзиция, която искаш да направиш. Да, аз чуете тези потайка. Не, че цапаш. И това промен пак. Мърда. Каква е радост? Спира. Аз съм ти ли? Колко стави се? 8-4. Не знам още колко да стави дам. Добре. Това е почти 9. Искам нещо много извратено. Така бе, си някакъв снимка. Къде? Къде е мето място? Отдолу. За предпочтенирам нещо като мей. Искам мисля за голяма резолюция, що бъде, защото ми е много смител да ще видят всички резолюции в това. Не си бе. Не откъзе това. Така не откъзе това. Тя ти е това. Което да е ироничка. Трябва да е някаква голяма, сега ще мирим. Харесли си? Ами аз съм някакъв тигър тук, бе. Повече са готки. Виж, това е деца молит тук. Да, бе, чуваме. Да, е това за молит сега. И не е това. Нека си изтеряме. Ааа, е това е по-лодо. Добре. Лайкъл лод. Идеш за време мърваш. Това ти ми е добра идея да ви го дам като искаш. Добре сумка. Лол, за кога Това е тук. 2 мегабайта. На място следващо го скрин пост. Чао, дали ще стане така. Ще стане и другия. Каквото го свалим? Аз ако знам къде се сваля, сега ще е много добре. В Долбус. Няма поръчва така по. Е там горе. И взели след ти пъзда. Мори е ракет. Да, имаш да се готов, имаш по-пълн. Да, да. Ще мога учи така. Е, къде си бе? Отчал, Джейк. Отроли, Джейк. Не. Това е сигурно, Джейк. Да. Аз съм най-добрен, съм български. Не ви си какво на правото място. Трябва откуда е върху това нещо. Тя ми ти трябва, това трати. Отиди върху браузър. Отиди в браузър. Отиди в браузър. Браузър ти ли е активен? Така. Сега искаш Ctrl и една кучка J. Ето ти обикаш показване на папката. Ето ти. И какво правиш? Мърдали! Ще се боря за това.
Ако вземем да е умрал, значи ще се постреля зъба. Знам, че то сега като за такива интервали, дали ще ми е разчете. Ще не смея, не трябва. Ще би... Това е Windows, ще поръчете си. Да. Не че ще е кадърно, но... Не го държите. Книжка. Какви му Windows, не се занимава. Мари, колко там ще отвориш? Ам, колко ми е на кеф. Е, това е, бъде човек. Така, може ли да въпрък се събира на една страница, без да има скоро? Много му бори със тези чрява скоро. Ама става човек. Служи, че е сотен лица. Така ще ти дим лица. Ще сложим. Как да го направя, не? Ще видим какво процента. Хайде отново. Шрай ги! Вижте, някой се получи. Вижте, тук има толкова много факта, че мога. Мозайници. Ето ще беше друго и по-трост. Не, не, не. Вече не били главата. Не, не, не. Не, не, не. Тарсан, получи ли се? Ми, май да. Или нагоре ли трябва да няма? Ми, не знам. Не знам ли как е да прави? С уидедаха 100%. Аз си още много съм да правя. А защо уидедаха 100%? Така, че не още? Например, background, size, color. То нали е си е в имага? Не, аз не го прак бекграунд. А, е окей, добре. Аз си усърна при бекграунд. А, бекграунд ли да направим? Не, не се ме тая просто. Аз си ще е бекграунд. Не, не. Добре, така да. Хубаво. Какво правим сега? Ние имаме вече и котка. Добре. Аз искам баш тая котка. Чакай, ако искам да изкрием, ще е много гадно. Също, защо не? Искам един текст, когато скриви точка, премалко е точка, да се скрива, да не малко. Точно, защото не ще искам, да е няма. И там напиши текст, който да е и между другото картинка. Обаче си. Не, не, това, което там сърцето. Аха, сърце. А, къде е каквото искаш? Какво беше при колко? Под 640, така? Да, искам да е няма котка. Който е? Няма място на телефон. Thank you.
пишеш там? А? Защо пишеш там? Ами да го скрия. Виж как пишеш? 640 дума, тя е пешата, аз говоря за по-малко. Да, да, ето го, тук сега ще го... Такова ме някъде, трябва да го скрия. Ще го скрия, но е тук. Ами... Ами е добре. Как се по-задаваш? Как го скриеш цяло? Да. Да се върши? Да. Няма котка! Добре, ти е въпрос, дори. Отставим се. Един бизнес? Значи има който вкарваме и някакъв тук. Не искам хубав текст. А, котка да ми харесва как е изписан. Искам да ви красиво изписан. Екс е който, който се е изписан. Като няма хубав текст, да бъде красив. Искам да бъкнем текст. Какъв фонд да ми измислим? Отваряш Google фонд и си намираш Google фонд. Yes. Не да бъдеш на ретик. Пластина в пръстените, аз си го върваме и си пичем в бълното. А, в злоб фонд си. А? Не си цъкаш тук. Ай, не си някакъв. Аз съм тук в бълца и тук съм индицират. Лотера. А, ето си харесах нещо. А, окей. Глория, хали, хуах. Халелуя. Халелуя. Алелуя. Хайде да видим какво произнесе. Глория, алелуя. Глория, алелуя, да. Да, точно. А в къде сега са влизаше? И ви отвори. Кажи бе, не си тук. А в къде са влизаше тук, бе? И къде се търсиш изобщо? Не съм знал. Не съм знал, много време. Оф, и мишката се загуби. А, фонд фейс ли трябва да е? А, не знам. Не, защото може и директно. За мен не разче. Те ли така ще трябва да го вкараш с линка, който го заради и после го използваш. Така че. Да, само това си го копна първо. Добре. И... Какъв текст сега да измислим? И текст? Лори Липсон. Копки. Дай, ужас, събирки игра. Еми... Не да бе там котки ме вкарал да бъдат. Айде, текст. Котят. Four more rifle clip here. Е, да така подебна пари за картинка. А? Да така подебна на линка за картинка, за картинка на пари на ръка. Или ти умаха. Ние ще имам пари, че така става. Та не е жетко ти там, че? И да, но не да прилича повече на нещо. О, окей, като да видим, като се занимава. Wow.
Вид тигър. Не трябваше тигър да има, ето. Не, не пасам да тя. Мисля, че имаш много за... И аз така мисля. Няма никакво. Пусни го! Не ти знаш ли дих? Стопваш на тази, ако поставя дих. Ай, добе, остана си, ако се шуми, ако мести ми него. Ай, добе, с това остана дих. Не, те не те чува, не сте. Ай, да ето. Не ти са си. Едно ли? Да. Добре. Стан. Ай, да сега не съм на рънгите на прочението, което съм. Що? Защото няма кирилица, сигурно. Не? Ще има. Да, дай шрифта. Ще е бъде. За шрифта. Аз също съм съгласен. Тя се даде правилно, доверието, че го прави от тя фаса. Не! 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 Няма, не стана. Свърши, да. Не става, бе? Нищо не става. Трябваш кодирот. Измелина. Трябваш да го бреш към върта, не е Ютиев. Къде е Добре? Долу, долу. Върт Ютиев, отдал бум. Отдал от кво? Отдал бум. Що? Щото пише да пиеш, пише да се гребай. Щото ще ви кажа, че имаме за замещане, като не ги разбира. И ще кажа, че се скричи правене и си пътътът. Гребайте го. И как се прави, че съм да разкъде, защото имаше детски деца, които някой от тях не беше убивал бум. Сега ти го убивал бум, без да имаш много боли. Работи ли? Май да. Ама и пак няма кирилица. Как няма кирилица? В смисъл не е такава кадрова. Няма как кадрова. Също добре кадрова. Тя е по-добре кадрова, не става. Ти го знаеш, че така как виждам на кирилица, така вече. Да, то сигурно няма. Виж сега, самия факт, че се вижда по-ръв, защото ще трябва да правим да върши и да държа долу върху. Ей, дали какво се вижда? Това искаш друго. Ако искаш, ти можеш да правим някакво друго извръщение, но това ще вижда много извръщение. И няма един толкова време. Може би да правим друго, но път на точката потреба няма. Как? Отпочва на точката потреба някакво има в него. Само път. И как? Така, сръгате едно око върху другото око, трябва да бъде вене, което се върху едното, с което се прави за другото. То трябва да го наместваме. Еми, добре. Те ще се прави предавам, че си видя този един път. От всеки ми се намесва около котка, да го видя, че кръща. Не, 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 ема да идите. Дайте, когато вече добричка, може да се стъпи. Къде ще се прави за месистата.